Влад, захват, искаш ли? Това го намерихме в пустинята. Джихадес. Имам чувство, че това са маймунски изпражнения. Майката на Тързан. Да. Да, от нея. Човек трябва да оцелява с всичко налично. Така. Сега... С това празна кутийка от тик-так. Да. Тя служи за вода. Да. Там има извор. Намерихме извор. А там тече вода. Хайде. Да! Това е истински извор. Трябва да напълним вода. Защото после продължаваме оцеляването си. О, не! Водата свърши! До сега справя. О, да. Мина е първият ни ден в пустинята, Джихадес. Сега трябва да намерим нещо за ядене. Да. Вижте! Джапанка. Намерихме нещо много вкусно. Малко е жилаво. Но човек трябва да оцелява с всичко налично. Я, чорап! И сядох я. Охо. Той намери някакво месо от антилопа. В пустинята, да. Ох, това са и червата. Да. Вижте! Това е труп на Камила. С който се завивахме. С това се завивахме през вечерта, защото беше много студено. Да. Но сега е много топло. Доста голяма кожа на Камила, знам. Да. Озрахме я с нашите ножове, които, да. Са в магазина. Yeah! И сега, Yeah! и сега ще го ползваме за навес. Изпуснах си ножа. Явно ще трябва да си направя нов от камъни. Стига. Вече е нощ. Вече е нощ. И тук. Охо! Вижте, някой ме си сирала тук. Все пак. Вижте какви зелени лайна. Охо! Дори по почките. Но те не се ядат. Да. Лягаме да спим. Вижте сега. Това е нашия... I go hard in the motherfucking paint, nigga. Walk up like a wild out. И лопата. Биковете, моя грех. Така. Това беше всичко от нас. Ние оцеляхме сега. Чуваме хеликоптер, който идва.